Супер! Как без бе? Ти си подиграш. Това беше бак. Играм си. Може работа за без. Чакай, аз съм. Как бе, аз не съм бил? Би първи. Чай да ги почна. Браво! Ох, далеко аз. 4-1. Далеко съм тиснат. За блокуса. Дай. Едно. Направи си, блокаут. Да. Малко е при него. Една идея. Просто е така. Добре. Не. Дай! По мрежа. Тъй. Няма! Няма. Дай! На 4 бути сме. Браво, бе! Сигурен си, че е вътре? Кое? Което е добра, да? А та видя как извърхи така? Да. На къмшик. Добре. На 4 ще бути сме. Ара, излезни, бе. Ще бутна там. Да. Добре. 4. Дайте си! Не, бе. Попеdo. Ево. Тая... 6-4. Аз съм като на скриншот, маня. Не знам какво да правя. Правилна техника, това нямаш да мога да стане. Дай. Аут. Много малко. Много беше малко. 5-6. Добре. Как казва, изкули го френ. Първо трябва да е лек, как само да го шум. 7-5. Темпо. Направо фрибол, бе. Да. Отпред. Дигни ме, моля се. Мисъл, Да. фърли, бате. До тавана. Къс. Аз. Дай. Мързаец. Дай ми втора, бе. Никой. Аз съм егоизъм. 7 хикс. Аз не вярвам, обаче викаш къс. А вика, май може и да видим. Това вече си твоя работа. Няма. Ами Там да, съм. бедна. Има тук. Как се фарма това? Черния, Си казах няма и скочи на там. черния кошмар, бе. Тъй като е тъмно да седи. Еда. Дай! Спукай, бе, нямаш! Ти какъв покук си. Вместо бате да префърлиш играта. Колко стана? 9-7.
Аут! Йо, това е много трудно, брат. Няма Виж малко- отдолу някой... Как отдолу, бе, брат? Еми с него в страничен спин. Това не е отдолу. Е, добре, бе. Аре, бе. А, не. Дай, е! Аз съм много. Да. Дай ми! Не, човек. Добре, бе. Браво. Браво. Има топ. Къде? А, няма ли? Браво, просто седи така, че... Трябва да рече... Там си! Няма! Защо си такова? Стана така наистина. Трябваше да я насипам. Верно, и да ти отзаде, ма. Без блок. Без блок. Това не е сериозно така. 8-11. Да. Ти! Няма! Браво, бе! Добре. Аз съм в този цял съм вътре. Само стягам. Да, се взема. Дай. Отпред. Браво. Аз сега ма се срушат. Не помня кой. Учи ли съм извадили нито едно? Браво. Найс. Аз! Където можеш напред? На две. Ола! Браво. Дай там си! Тук две, буте. Извиняй. Кой исках така? Извиняй, не. Виждаш си как вегаската така ти удари. Извиняй. Нищо. Моето. Просто видя, че те са там. Как си сигнал? Искаш да ме вкараш да е пирон. Да. 0-3. Също. Ти. Да. Реванширах себе, майка му да има. Браво. Гледай колко силно играме, имаме само една топка. Другите са в другите коши. Окей. 4-0. Браво. Браво, Йо. Няма пауър. 1-4. Аз съм застанал предварително. Няма пауър, скочи на Бог вече. Няма това паше високо. Ще човек, аз нещо на гол се сигурно. Добре. Стой. Нищо не е. А ти ще му подценяваш? Колко е резултат? 5-1. За по-добри. По-добри те. Дай! Наш. Не. Браво. За 5. Той ми фърли, ще фърли. Мога да взема друга. А, той няма, сори. Извиняй. Мисля, че имаш. Но и там са брата много гадно. Да. Ти добре в много. Хайде. Аз. Го е вътре. Да. Но аз ме фащам и ме дърпам към нашото. Сори. Малко Хайде, пре... ако я дръпнеш, Да, малко преигра. ще я накува.
Дай пак. Ще ми троши пръст. Две. Добре, без филе ще го направя. Само джъмпсети, бе, това е. Това е чалендж до края на гейм. Не, не са Благодаря ви много, да имам, ще го направя. Добре? Много късно покажеш. Еми да, ма заходя от тука и да е така. Не, ние да те бях показал. Спри само. Не, Чакай, чакай. Няма. Убий, бе! Нищо. Изръчка. Да има с накочи. Не. Малко да зала е такова. За куик. Нищо? Добре? Ти си! Бука. Няма! Перфектна, краси. Сигурен ли? Перфектна. Просто грешно реши. пет. Аре бе, само две назад. Ти! Наш. Защо съм? Добре, аз съм аутист. Стои му на мрежата и не му скача. Малко страшно. Давай, аз си взема гейма, е. О, пак също. Ето пак, аут. Добре. Ти ли си? Май да. Изкачиш скок там. Може с две, да. Колко е? 7-5. Добре. Прав. Дай, майка му! Ева, пипа ми, ама там. Трябва по-агресивно човек да скача. Аз скачам верно декоративно. Повече да бъркаш. Да. 6-7. Аз наистина скачам Мислиш повече височина. скачам и аз декоративно, е бъркам, така. Дай. Едно. Стой. Аут! Извиняй. Това е две изцяло. Няма нищо общо с едно. 8-6. Добре. Дай, не мога! Нищо. Не, грешна страна да беше. Грешна обетка. Да. По принцип това трябва да се събере по-добре, Трябва да отколкото се да изкара. Да. Горе, отзад. Нямаше. Гейч. Как знам, че трябва да скоча? Има топ. Трябва да дърти отгоре, не знам. Братко, може колкото Даже две ръце отгоре трябва да ти я дам. Браво, сервис. Не, майка му, да, извиняй. Аз казваш, има топ. Браво, че взе, аз малко я. Да, 18-20. Айде сега да се посрещаме. Да се направи. Дай! Не, едно. Пак те набутвам, бе, майка му дева! Брат, защо, бе? Нищо. Първо. Браво, сервис. Да, ще изкарам малко да удържа.